Вчера ЦСКА постигна пета победа от началото на вторият полусезон. Футболистите на Христо Янев надиграха Локомотив София с 2-0. Джеймс Ето и Пиедрита бяха автори на двете попадения, като железничарите през почти целият матч нямаше с какво да затруднят футболистите на Христо Янев. Тук сме с Адалберт Зафиров, с който ще си поговорим малко повече за началото на втория полусезон на ЦСКА. Съответно, искам и се да обърнем основно внимание на един трансфер, който според мен ще бъде изключително важен за състава на ЦСКА, защото знаем, че Янев обича да изнася топката от защитата, обича да контролира. До сега нямаше човек в отбраната с ляв крак, който да умее да борави с топката. Сега идва Факундо Родригес, който снощи направи дебют за Афити като централен защитник. Си мисля, че си най-точният човек, за който да говорим за тази тройка, която се очертава в ЦСКА между Теодор Иванов, Ломбар Делова и разбира се новото попълнение Факундо Родригес. Ясно е, че за няколко минути няма как да има впечатления, но как се справят може би до момента Теодор и Делова? Аз мисля, че се справят добре, след като допускат малко голови и малко ситуации пред вратата. Единственият проблем, който аз там виждам е при изнасяне на топката. Много рядко един от двамата влиза в средата на терена, за да може да се направи числено преимущество. След това Теодор Иванов предимно я подава на Делова топката или... Делова е може би този, който инициира повече. И през него минават абсолютно всички топки, когато се изнася от линията на защитата. Много рядко се изнася топката от лявата страна и се подава на Мартино. От време на време така обича да опъва диагонални подавания и то към десния външен. Така че предимно Делова е човека, който предимно борави с топката и изнася топката или се опитва евентуално да се натиграва с нападателите. Извадил съм няколко таблици, които правят директно сравнение между тримата централни защитници, защото Лапения, каквото и да си говорим, според мен е един от хората, които най-вероятно ще си тръгнат през лятото. Можеш да видиш тук Ломбар Делова с Факундо Родригес, по какъв начин се движат по терена. Факундо Родригес, разбира се, това са мачовете с предишният му клуб, защото все пак има буквално изиграни 2 или 3 минути за ЦСКА, не съм сигурен колко точно от продължението влезе, но разликата ми се струва огромна тук, защото Делова е човекът, който покрива много терен. Факундо е този, който е фокусиран в лявата част, той е и левичар. Мисля, че на Христо Янев един такъв футболист би му свършил доста работа. Да, то си прави впечатление, че Делова покрива много по-голям периметър, влиза много по-често зад централната линия в противниковата половина, отнема доста топки както в лявата страна, така и от дясната страна, докато Факундо е предимно съсредоточен отляво на терена и предимно използва само лявата част на игрището, така че ще бъде интересно, като влезне вече ще има и Цоянев повече опции за изнасяне на топката през лявата страна. Може би един паралел такъв с големия конкурент Левски, може би прилича до някъде на профил и на Кристиан Макун. Може да се каже, да, че прилича на него. Нали, ние още така гадаеме точно какво ще се случи, как ще играе в ЦСКА, но с оглед на това, което е играл в предишния си клуб, изцяло може да се каже, че да, има някакви допирни точки. Добре, нека го видим сега в сравнение с обичайния ляво стоящ централен защитник в ЦСКА, именно Теодор Иванов. Виждаме колко пак отново доста по-съсредоточен в ляво, но пък какво прави впечатление, че доста повече се движи, доста повече терен покрива, въпреки че и двамата са съсредоточени в лявата зона. И двамата са съсредоточени в лявата зона, но Теодор Иванов е много малко подвижен, почти не влиза зад централната линия на терена. Дясната страна и той не я използва почти никога. Не захранва достатъчно добре левия фланг и
тук е огромната разлика вече между двамата. То е видимо, че Факундо е много човека, който покрива много по-голям периметър и много по-активен в тази лява зона. Може би ще започне да работи Не, че не работи до сега с Лео Перейра, особено през втория полусезон на лявата зона, но основно работеше след диагонални пасове от дясно идващи, било то от Джеймс Ето от дясната страна, било то от Делова, също от дясната страна, било то от Жордал, който много често също сме виждали да бяга в дясната част. Сега може ли по същия начин да заработи лявата зона и да започне ЦСКА да изглежда още по-разнообразен в предни позиции в изнасянето на топката? При всички случаи, като има един такъв футболист, който играе в лявата страна на защитата и си позволява да влезне в противниковата половина зад центъра, ще захранва със сигурност повече левия бек и левия външен. Така че се надяваме сега да заработи съвсем по друг начин вече изграждането на атаката в ЦСКА. Между другото, понеже на Факундо ясно е, че ако влезе на нечи място, поне за мен най-вероятно ще е на мястото на Теодор Иванов, колкото и да не ми се иска предвид, че е един млад перспективен български футболист. Нека видим и на следващата таблица, може би едно директно сравнение между тях двамата. Виждаме, това е движението на Теодор Иванов, пасовете в дълбочина, съответно и на такива включвания в предни позиции. Факундо почти няма такива. Теодор има все пак две записани включвания, но пък интересното е, виждаме колко по-наситен е Факундо Родригес с подавания, и то с подавания, които са прогресивни в дълбочина и съответно преминават линиите и успяват да изострят атаката на своя отбор. Това впечатление, което така както ги налагаме двете схеми на двамата футболисти, това впечатление прави, че Факундо играе по-често с топката и се опитва да преодолява по-голяма част на терена с подаване в дълбочина, което говори, че по този начин той преминава една или две линии в противникови линии и много по-наситена е неговата схема и много повече подавания има в средата на терена и в лявата страна, докато в дясната са по-епизодични. Има ли нужда тимът на Христо Янев от повече острота именно в зараждането на атаките? Защото свикнали сме в общи линии всичко да минава през Жордал, през Делова, чести подавания към Лео Перейра, към Брахими, когато то отдясно, или Пиедрита, зависимост какви са ротациите, но има ли нужда от повече острота именно при изнасяне на топката тимът на ЦСКА с може би по-директни подавания и по-голямо изостряне на действията на терена? Със сигурност има необходимост, като се има на предвид, тук участва също и ЕТО в изнасяне на топката, който предимно идва повече в дясната страна на терена, така че в лявата страна е необходим един такъв футболист, който умее да играе с топката и си позволява да подава пасове повече от 15-20 метра, за да може да вкара топката в дълбочина и да създаде острота в атака и изненада естествено, защото наистина, когато преодолееш две линии на противника, това си е изненада вече и се вкарва топката много по-дълбоко пред техния пенал. Искам да се погледнем и на Делова няколко от най-силните му страни. Какво богатство е за един отбор да разполага първо с централен защитник, който умее да борави добре с топката, а сега евентуално и двама. Защото виждаме Делова, че се нарежда по офанзивни дуели и дрибли до хора, които даже са крайни бранители. Визирам Рил Даскалов. Ясно е, че той играе и в средата на терена може да играе. Може да играе като краен бранител. Дабо е краен бранител. Бандаро. И той се нарежда в едни такива типични показатели, които са за доста по-офанзивни футболисти в водещите позиции. Това е голямо предимство, за да може единият централен защитник да ти влиза в средата на терена, между халфовете, защото правиш числено преимущество и отваряш винаги зони за другите футболисти, по-свободни зони. Малко футболисти го правят с дрибъл и да влезнат в средата на терена или да влезнат и да искат топката между
в линията на халфовете. Делова го прави с успешно и се нарежда от първите трима в България, така в нашото първенство, така че с влизането сега евентуално на новия футболист ще му се даде, може би да му се отвори повече възможност. Интересно е, може би по същия начин падна и голът, този невероятен гол Пиедрита, който отбеляза в зародиша, бе Ломбард Делова, който беше буквално влязал в средата на терена, в половината на своя съперник, още в зародиш за атаката и по този начин в крайна сметка стигна и до това подаване и невероятно изпълнение на Пиедрита. И по този начин ето може да се изтегля повече в дясната зона. Тогава вече десният външен ще влезне вътре, ще стане като втори централен нападател и централният защитник, който влиза в линията на дефанзивния халф, де-факто, той ще е човека, който ще може, ако се загуби топката, по най-бързия начин да реагира и да затвори още там и същевременно дава това преимущество, за да се играе с още един човек в средата на терена. Между другото, като спомена, то доста щастлив изглеждаше с нощи при смяната. Така, след това кратко наказание, което получи от страна на Христо Янев след онзи изблик срещу Септември. Сега като че ли нещата изглеждат доста добре изгладени между треньора и един от, може би, от най-добрите футболисти на ЦСКА в момента. Качествен футболист, не може ЦСКА се лиши от него. Сега постъпката му не беше правилна и осъдителна наистина, но те са се разговаряли на тази тема и за него е ясно, че тук предимство има треньора, така че той си е взел поука и както се видя, той влезна и предишната среща, влезна много успешно като резерва и вчера като започна като титуляр беше коренно различен. От него идваха почти всички идеи, много агресивен, много периметър покрива в средата на терена и естествено много центриране от дясната страна. Дава едно огромно предимство на ЦСКА в дясната страна. Реализира и голове, така че ЦСКА има необходимост от него. Но се говореше още преди да дойде в ЦСКА за дисциплината на ЕТО. Може би тази случка ще се окаже така, в доста положителен аспект за него. Като така, с нощи говорихме за един опреснителен шамар тогава матч с Септември, може би дори за самия него е такъв. Вижте са, в тази ситуация по принцип изпадали са и други футболисти, тук се бъркат малко по-дълбоко в джоба му и се решават проблемите. Предполагам, че така се е случило и тук в тази ситуация. Предупреден е, имало е някаква парична глоба. Нито един футболист в света не обича да бъде глобяван. Така че със сигурност това му е повлияло и той си е взел поука, защото той има, за съжаление, има договор още 6 месеца и се надявам да преподпише договор, ако успеят наистина да се договорят, да остане и до година да го гледаме така в съвсем друга форма вече. Интересно ми какво ти е мнението за това по какъв начин Христо Янев би подходил в следващия двубой срещу Лудогорец, защото Янев поне до момента показва едно абсолютно постоянство като стил на игра, като подредба на отбора, като начин на игра. Би ли изневерил на стила си срещу Лудогорец, предвид ясно е разликата в класите, да кажем, между Лудогорец, при цялото ми уважение към Септември, Лок София, Беро е доста голямо. И Цоянев играе с една и съща схема, 4-1-4-1, като евентуално преминава в 4-3-3. В фаза атака с обърнат триъгълник върха към защитата. Това, което аз мисля, че за Лудогорец ще е малко по-различен състав и то ще е само в тази тройка в средата на терена. Мисля, че триъгълника ще е обратно обърнат, т.е. ще се опита да играе с двама дефанзивни халфа и с един пред тях, за да може да е малко по-стабилен. А кой ще прибере, може би, от двамата? Макс Себонк или Ето? Според мен. Ето, така или иначе играе повече от дясната страна, мисля, че ще пребере Ето и на върха на триъгълника ще остане Бонк. Добре, ти подкрепяш ли като цяло, като треньор, такива промени? Защото има две школи при треньорите, бих казал. Някои, които
едва ли не съперниковият отбор трябва да се нагоди срещу техния стил. Те играят това, което знаят, което могат, което са тренирали. В същия момент са другия тип треньори, които се нагаждат според съперника, неутрализират неговите силни страни и един вид го побеждават в неговата игра. Кой е по-добрият вариант за такива дербита с Лудогорец? Няма формула за добър вариант. Формулата е, ако победиш, значи си свършил работата преди това. Аз съм по принцип на принципа, че отбор като ЦСКА наистина трябва да се съобразяват другите отбори с него и се придържам на това, че ЦСКА иска да изгради един определен стил, един стил, който като погледнеш състава и да кажеш, т.е. или движението на отбора да кажеш, без да знаеш какъв цвят е фанелката, да кажеш да, ЦСКА играе по този начин и това е ЦСКА. Но с оглед на предстоящата среща с Лудогорец, предполагам, че може да има някакво вътрешно разместване, но само ще е вътрешно някаква корекция, няма да е нещо, кой знае какво основно или нещо по-така. Оптимист ли си за този двубой между ЦСКА и Лудогорец? Аз съм оптимист при положение, че ЦСКА наистина излезне и иска да се пребори, т.е. в смисъл, че играе активно, а не пасивно. Ще успеят да се преборят. Ако тръгнат да играят пасивно и затворени, да пазят евентуално нулево равенство и евентуално да измъкнат от някъде в някаква голова ситуация или статично положение да вкарат, мисля, че тогава ще бъдат уязвими. ЦСКА играе горе-долу по един и същ начин в момента и насища двата фланга, леви или десния, според зависи кой от външните играе в момента и в каква форма е. Което е малко предсказуемо за противника, защото при положение, че затвориш двата фланга на ЦСКА е малко по-трудно, по-рядко изграждат атаки през средата на терена. Добре, в крайна сметка Христо Янев срещу Хьогмо. Това са, може би, двама от за мен най-добрите треньори в България в момента. Заедно, разбира се, с Хулио Веласкес и Илиян Илиев. По този дуел, според теб, как ще се завърши между Хьогмо и Христо Янев, защото видяхме преди няколко дни буквално Веласкес и Хьогмо опитаха си двамата да се изненадат. В крайна сметка и двамата бяха направили страшно много промени. Лудогорец тогава надделя. Сега как виждаш дуела между Хьогмо и Янев? Вижте сега, Хьогмо е много по-ротиран треньор, с много по-голям опит. След това той изигра много мачове в УЕФА. Изигра мачове с силните отбори в нашото първенство, като изключиме ЦСКА. Така че той има много по-голям опит и мисля, че тактически ще подходи съвсем по различен начин с този матч, не като с матча с Левски. Сигурност той знае слабите и силните страни на ЦСКА и ще се опита да преодолее по някакъв начин атаката на ЦСКА. Ще бъде доста интересно между ЦСКА и Лудогорец. Още 3 двубоя ни предстоят. Разбира се, ще бъдем тук отново и в другите моменти, когато има интересни двубои, било то свързани с ЦСКА, било то свързани с Левски и Лудогорец, било то свързани с някои от другите големи дербита. Така че бъдете с нас, разбира се, и ще ни бъде изключително интересно да видя вашите коментари, може би дори и въпроси към нашият анализатор Адалберт Зафиров за играта на ЦСКА, разбира се, и за всичко свързано с Червеният клуб. Така че оставете вашите коментари и въпроси към Адалберт Зафиров. Разбира се, ще се постараем в следващото издание да отговорим на тях.